Програмите са с пълни шепи. Готови ли сте? Днешно 12 декември можем спокойно да го обявим като празник на красотата. Ще ви оставя в ръцете на един много млад, красив мъж, който освен, че е красив, е и много талантлив. И за него ще ви кажа само две думи. Оги Георгиев от Гласът на България. Посрещнете го с аплодисменти. Тук ли сте, Хасково? Защо не аплодирате тази красива момичета?
To wild your freedom. You got to learn to wild your freedom. You got to learn to wild your freedom. You got to learn to wild your freedom. Hey boy, what's up with your luck? The life turned you back, but don't give her up. I didn't say it will be easy. I only told you to stop freezing. Make the fire of your power. Don't sit. Което гледах, честно да ви кажа. Номер 8, значи, така ли да разбираме?
пее само за други, така мислите вие. Noah made the ark. This is a man.
and our baby boys. Man make them happy, 'cause man make them toys. And out the man make everything. Нашите момичета, харесаха ли ви? Искате ли да ги видите пак? Искам да ги поканя тук при мен на сцената. Журито вече е взело своето решение. И аз съм сигурна, че всеки един в тази зала в момента се пита, кой сега е номер едно. Докато те се придвижват към нас, уважаеми гости на клуб Космополитен, аз ще ви кажа кой осигурява подаръците и наградите на нашите красиви претендентки за титлата Мис Хасково 2014 година. Подаръците са осигурени от официалния вносител на България на Радиан Professional и Seven Ten с съдействието на парфюмерия Боншуа и парфюмерия Топ Мания Хасково. Не чувам къде са ви аплодисментите. Всяка една от нашите участнички получава също така подаръци от магазин Плеер, от магазин Венера Стил. Освен това, първите три места получават карти за солариум от соларно студио Шоколад. Аплодисменти! Няма да ви кажем още кой е номер едно, ще ви изнервим до краен предел. А вие пляскайте, къде сте за Спарта или Хасково? Преди това обаче, госпожи и господа, с голямо удоволствие ще ви представя нашите специални награди. А те са лице на фирма Боншуа. Добър вечер! Добър вечер на всички! Ние избрахме лице на Боншуа номер 7. Пламена Иванова! Аплодисменти за нея! Пламена Иванова е лице на фирма Боншуа. Вечер отново ние избрахме номер 8. Номер 8 да заповяда на сцената. Това е Виктория Щерева. Лице на Топ Мания номер 8, Виктория Щерева. Кой печели лице на Топ? Номер 5. Номер 5 да заповяда при мен на сцената, от коя страна е? Госпожи и господа, втора подгласничка на Мис Хасково 2014 или трето място ще връчи Десислава Маврова от фирма PN Trans. Добър вечер и на вас. Ще ги изнервим ли малко преди да им кажем? Вижте как гледат сега, перени погледи. Хайде да им кажем вече. Добре, аплодисменти за Михайла Тодорова. Тя е втора подгласничка на Мис Хасково 2014 година. Михайла Тодорова. Аплодисменти. Тенси Пуржева. Тя ще връчи наградата на второ място. Деси, добър вечер. Номер 6. Аплодисменти за Димитрина Георгиева. Второ място Мис Хасково 2014 година.
актуалния въпрос тази вечер. Заповядайте. Добър вечер и от мен. Да, това е най-актуалният въпрос тази вечер. Вълнението е голямо, но като на всяко състезание винаги има номер едно. Журито единодушно реши това да бъде номер 8. Виктория Тодорова. Тя ще получи короната от предишната мис Хасково, Джулия Тодорова. Аплодисменти за номер едно, която получава короната от мис Хасково Джулия Трендафилова. Разбира се, че е тя. Аплодирайте ги. Аплодисменти за всички момичета, които направиха днешния 12 декември един своеобразен празник на красотата. Аплодисменти! Централно, Криско Бейс, Мария Елиева, бейби, минимум максимум. Виждам я редобно, пукаме се готино, дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най ми е удобно, до пето ти сочно, ставам кът животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма глези мощно, аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно, мога да я галя по-добара денонощно. Пуши от я майка, псува ги на майка, кара най-лъскавата скъпа тарадайка. Всяка нощ руши пари са прави на мозайка, после ми звани, че съжалява и са вайка. Тялото и мазно, ти пази го бавно, фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нашкво, знаеш ли някакво място, някъде къде ще правим секс много бясно. Как сам я наш, как год бежишь, как собрашь, покачи нам и на хутах.